Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути. На 25 януари има именици, оказва се. Григор означавало който бди или пък който е бърз. И двете са хубави. Да са честити. Имениците, ето част от акцентите в предаването днес. Тир се блъсна в стадо биволи и излезли на магистрала Струма край Петрич. Чести авария на топлофикация тормозят русенци. Какво казват оттам? Ученици спортуват пълноценно онлайн във Видин по програма, създадена от учителя им по физическо. Кои са днешните ни локации? Виждаме ги сега на картата. Магистрала Струма, Русе, Варна, Велико Търново, Пловдив, Монтана, Бургас, Благоевград, Видин, село Близнаци. Кралица Маринова предава на живо от Русе, Силвия Русенова от село Близнаци, Мирела Дончева от Велико Търново, Димитър Димитров от Пловдив. Ето ги колегите. Здравейте! Радвам се да ви видя понеделнишки и да ви е спорна седмица. Здравей, Мариана! Започваме! И започваме с пътния инцидент. Тежкотоварен камион се блъсна в стадо биволи и излязло на магистрала Струма в 4 сутринта. Последва верижна катастрофа. Животните се движили необезпокоявано по пътя, като последвалото в тях, последователно всъщност по тях са ударили три тежкотоварни камиона и един микробус. Няма жертви и пострадали сред хората. За нелепия инцидент разказват Станислава Христова и Димитър Балджиев. В дъждовната нощ 6 бивола избягали от стопанство край магистралата, внезапно изкачат на пътя. Въпреки опитите да бъдат заобиколени, 4 от тях са блъснати от камиони. 2 км преди границата във верижната катастрофа попада и Желко Малошич от Сърбия, който пътува за Гърция. Теретни камион, български регистрация. Пред нас български камион удари и закачи кравата, животното. Той се наклони настрани и аз пробвах да избегна и животното и камиона, докато на няколко метра се появи още едно прегазено от камионите пред мен животно. Нямам сериозни щети. Най-важното е, че няма пострадали хора. Случва ми се за първи път такова нещо. Много страшно беше. Хората от селата около магистралата не си спомнят подобен инцидент до момента. Коментират, че чудо е спасило преминаващите в този час по пътя. Голям късмет на този удар, ако е било леко, защото колите карат с по-голяма скорост. За щастие с големи автомобили и той не се плаши самия автомобил. Най-много пред маски, фарове, нещо да се повредят, защото пък е тежко животно самия бивол. Цял ден собственикът на стадото биволи дава показания в полицията в Петрич. По телефона той каза, че някой умишлено отворил животните и е повредил електропастира. В село Марикостиново, където се отглеждат биволите, обаче твърдят, че и друг път е имало сигнали за излезли извън загражденията животни. Случаи има, но до инциденти, слава Богу, не се е стигало. Това е сега за първи път инцидент. Иначе да, имаме оплаквания от жители на селото. Имаме земеделци доста, които отглеждат жита. Има хора, които са си посадили тополи и доста често имаме оплаквания, че неговите животни навлизат в частните имоти. На собственикът на животните е съставен акт по закона за движение по пътищата. И сега към област Монтана, където над 450 души получават храна от домашния социален патронаж. Над 370 са в Монтана, в самата Монтана, което надвишава капацитета на базата с повече от 100 души. Над 80 са хората от филиал в Смоленовци. Натоварването обаче е поето, за да не бъде оставен нито един възрастен човек без храна в тези трудни времена. Домашен социален патронаж в Монтана обслужва над 600 човека в града и в населените места в общината. Тази услуга е от огромно значение за възрастните хора, особено в условията на пандемия. Социалната услуга е към община Монтана и се финансира от местния бюджет. Домашен социален патронаж в град Монтана е една много търсена и много необходима услуга за възрастните хора. В момента обслужваме около 480 лица. Имаме и филиал в село Смоляновци. При капацитет от 350 човека ние обслужваме над 450 човека.
Всеки ден от тук тръгва топла храна за нуждаещите се от град Монтана и населените места в общината. Това е много хубаво, защото тези услуги, които не са най-важни, най-необходими за възрастните хора. Голяма част от възрастните хора, които обслужваме и мога да кажа над 60-70%, ние сме единствените, които влизаме в тяхния дом. Единствените хора, с които те имат контакт. Децата им, родините и близките им живеят в други градове, в чужбина, така че това е една много позната, много търсена услуга и съответно ще има голяма полза от нея за възрастните хора в Монтана. Всеки ден баба Теменушка очаква посещението на домашните санитари от социалния патронаж. Здравейте, добър ден и добре дошли. Много съм доволна от патронажните услуги. За храна ми носят всяка сутрин. И да ви кажа, понеже съм много самотно живееща, със всеки Божи ден аз ги чакам непрекъснато да дойдат това момиче. Ако не, като дъщеря чакам всеки ден. И каквото се наложи, всичко, малко разкарвам из града и покупки ми прави, и при доктор ходи, и при здравна каса, и абсолютно всичко. И водичка ми носи специална от един извор. Сега всеки се е скрил, никой с никой не говори. Най-много ми е вкусно мусака, шницели, рибица ми се... Бих искала да имаме рибица повече. Супица, толкова се радвам на супата повече, се радвам отколкото на сухото ядене. Цените са толкова изгодни. Много съм доволна. Изобщо. От една година работя в патронажна грижа. Харесва ми работата. Хората са доволни. С нетърпение очакват графика да дойдем и да ги обслужим и излизат с нас навън на разходка. Помощ при пазаруване, нали, носим и продуктите. Харесва ми и на те също им харесва. При спазването на всички противоепидемични мерки и с тенденция за още потребители, работи трапезарията за диетично хранене в Монтана. Към домашен социален патронаж има още една услуга, която предлагаме, и това е трапезарията за диетично хранене, където се готвят първо, второ и трето. Има такса, която е 2,50 лева. Там се обслужват, по информация от вчера, 197 човека вече са се записали. Имаме капацитет да приготвим храна за 350 лица. От 1 февруари се очаква да влезе в действие нова социална услуга – асистентска подкрепа. Тя ще включва домакинска и лична помощ, закупуване на продукти и лекарства и още. Сега към Бургас, където реставрират една от емблематичните сгради, строена през 1872. От десетилетия в Бракаловата къща се намира и етнографския музей. Строена от бившия кмет Димитър Бракалов, помогнал много за утвърждаването на Бургас като център на Югоизточна България след освобождението. Да разгледаме тази сграда. Сградата на Етнографския музей в Бургас е една от най-емблематичните в града и единствената запазена в така наречения цариградски стил. За последно е реставрирана през 1976 година. Именно тогава в къщата била преди това училище и хотел е настанена етнографската експозиция. И до днес сградата пази историята за живота и градската култура на бургазли от края на 19 век. Тук се съхранява и оригиналният туалет на столетния обичай Енюва Буля. Къщата е обявена за архитектурен паметник на културата, но е в окаяно състояние. Има много влага в предземния етаж, покрива вече трябва да се прави, двора е в така лошо състояние, оградите, част от оградите са паднали. Последният ремонт е от 2006 година, обаче той е частичен, той е много малък ремонт, който изобщо не е това, което ние всички искаме. Аз харесвам реновирането на стари сгради, но да се запази автентичния им вид, а не съвсем да няма нищо общо с старата сграда. Просто това е паметта и историята на града и според мен трябва да се правят така нещата. А несъмнено, автентичността на 150 годишната сграда ще бъде запазена. Двата етажа на къщата ще претърпят основна реставрация, съобразена с цариградския стил. Какво предстои да се случи? Нов покрив,
енергийна ефективност, нови фасади, нова дограма, дренаж, паркинг в задната страна на музея, открита сцена, две реставрационни ателиета, едно за метал, едно за керамика, като това за керамика ще бъде с пещ за печена керамика, фондохранилище с етнокухня, открита етнокухня, пещ. А в пеща ще се приготвят любимите специалитети на българина от края на 19 век. Чудесно, аз лично съм посещавала музея няколко пъти. Смятам, че това са сгради, които трябва да се развиват и са ценност, която ще допринесе много за града ни. И лично аз така обичам да посещавам стари сгради и си мисля, че това е нещо, което ще ни развие, ще ни така изпъкне спрямо другите градове. Реставрацията на сградата става възможна благодарение на европейски проект, спечелен от община Бургас, съвместно с Бургаския регионален исторически музей на стойност близо 1 милион лева. Музеят ще остане затворен за посетители през следващите 4 месеца. Наистина красива къща. А сега тема по зрителски сигнал. Русенци ни сигнализираха за непрекъснати аварии в топлопреносната мрежа. Хората се оплакват, че остават часове наред на студено, поне по 3-4 пъти в месеца. Каква е причината за честите повреди и търси ли се решение на проблема? Сега ще научим от Ралица Маринова, която се включва на живо. Здравей, Ралица! Здравей, Мариана. Намираме се в централната част на града. Комплексът Ялта сред русенци е известен като Жабешкото. Живещи тук в района ни сигнализираха, че често стават аварии на топлопреносната мрежа и остават без парно и без топла вода. Свидетелства за тези аварии и са многото дупки тук по улиците и разкопаното, което след малко камерата ще ви покаже. Колко чести са всъщност авариите и каква е тяхната продължителност, сега ще научим от моите събеседници. Започвам с госпожица Янева, която първа ни сигнализира. Здравейте. Здравейте. Кажете ни, всъщност вие едва от 6 месеца живеете тук, но казвате, че дори месец не е минал без да се случи подобна авария. Така ли е? Колко са чести? С каква продължителност са те? Авариите тук са изключително чести. Живеем от 6 месеца в тази кооперация. През седмица-две постоянно спира топлата вода и парното. Това не се отбелязва в сайта на топлофикация, а аз много редовно следя, тъй като това създава съществени неудобства на живущите в кооперацията. Звъня по телефоните постоянно, опитвам се да се свържа с диспетчери. Ако успея, ми се отговаря, че когато отстранят аварията, ще пуснат топлото, което е напълно логично според мен, нали? Но не може да се дава такъв отговор на гражданите, тъй като абсолютно е неадекватен. Няма нищо конкретно в него. Не знаем кога това ще се отстрани като проблем. Тоест, липсва ви актуална информация за ситуацията. Вие скоро очаквате дете. Притеснявате ли се, че няма да можете да му осигурите подходящите условия за отглеждането му? Разбира се, че се притесняваме, защото не може в града с оглед толкова честите аварии зимно време, най-вече зимно време, когато хората имат нужда от отопление, това да е толкова чест проблем. Нямам представа как това може да се отстрани. Опитваме се да търсим съдействие, но ни се казва, че аварията, ако се локализира бързо, ще се отстрани, което е, не знам, смисъл, цялата улица ли трябва да се надупчи, да се разкопае, за да се види къде точно е проблема. Нека да чуем другите ми събеседници. Господин Димов, вие също отскоро живеете тук. Какви са другите неудобства, които ви създават тези непрекъснати аварии? Здравейте. Други неудобства, свързани с непрекъснатите аварии, са тези да търсим алтернативни източници на топлина. С какво се отоплявате, като нямате парно или топла вода съответно? Ами с електричество се отопляваме, с конвектори, с климатици. Когато такива уреди липсват в съответното домакинство, не съм сигурен как точно трябва да се отопляват хората. Това създава огромно неудобство. Също така неудобство и липсата на бойлер в такива ситуации. Човек просто няма къде да се изкъпе. Това натежава ли на семейния ви бюджет? Натежава, да. Електричеството е значително по-скъпо. Другият ми събеседник малко от повече години живее тук. От десетина години споменахте. Моля първо да се представите. Казвам се Иван Събев. От кога датират тези аварии? Ние още като дойдохме, още първата година, на втория месец се наложи да си купувам бойлер, защото спря топлата вода и ние бяхме с внука тук. И трябваше, ако не е бойлера и климатика, тъй миналата седмица 2 дена топла вода нямаше, парно 2 дена нямаше. И така, трябва да имаш.
Така. Добре, преди да продължим разговора сега, предлагам да видим какво ни казаха днес от Топлофикация по тези въпроси. Авариите се дължат основно на дефекти по тръби. Действително има участъци, които имат необходимост от цялостна подмяна и ние предприемаме такива действия и ги правим. Но има и такива, които не е необходима цялостна подмяна. Авариите действително са чести в района, но те не са в един конкретен участък, който да кажем, че той участък трябва да бъде подменен. Те са в различни участъци, на различни улици, където са единични такива аварии. И съответно предприемаме тяхното изпълнение. Сега спирането на целия квартал е, защото арматурата, която отцепва този квартал, е на едно място и се спира целия квартал, но авариите не са на едно място, на един участък. В повечето случаи, когато аварията налага по-дълго време на спиране, ние обявяваме това спиране и тази авария в сайта си. Но има аварии, които на практика ги отстраняваме в рамките на до 4-5 часа, при което докато стане обявлението в сайта, ни почти сме отстранили аварията и то става малко безпредметно. Това е отговорът, който ни дадоха днес на поставените от нашите събеседници въпроси. Ива Стоянова е следващият ни събеседник. Ние дадохме възможност да се запознаят с този отговор предварително. Удовлетворени ли сте от това, което казаха от дружеството? В никакъв случай не съм удовлетворена от подобен отговор. Ние няма как да гадаеме кога ще има авария и да влизаме всеки път в сайта и да виждаме. Трябва да има алтернативен източник на информация, било то бележка на входа или дори на автомобилите, когато предстои ремонт, защото виждате какви са тези дупки, има спрели коли, те пречат реално да се извърши работата. Тоест, не всеки има достъп до интернет, както са пенсионерите в входа и не... Примерно аз не мога да гадая кога ще има ремонт, за да вляза да проверя. Така че за мен този отговор следва да бъде по-логичен. Завършваме с госпожица Янева. Кажете, ние споделихте преди началото на прякото включване, че обмислите да се оттеглите от Топлофикация като вариант за отопление. Така ли е? Ще останете ли само на електричество? Обмисляме, тъй като абсолютно всяка зима сме изправени пред този проблем, а и това не е само в този квартал. Това изключително много утежнява бюджета ни, затруднява ни. Просто трябва да търсим друг вариант. Искрено се надявам наистина да не се стига до тук. Благодаря ви, че ни отделихте време в студеното време тук навън. И така, дано Топлофикация да намери начин да разреши проблема с честите аварии, за да не се налага нейните абонати, които коректно, редовно плащат сметките си, да стоят на студено с часове наред през зимата. Така е, наистина и от отговора, който чухме, няма известна логика в него, тъй като ако наистина тези аварии се дължат на дефектни тръби, то как е възможно, колко трябва да са дефектни тези тръби, за да се случват авариите по 3-4 пъти в месеца и то от години насам. Очевидно, наистина топката е в Топлофикация. Разчитам, че русинският ни екип ще продължи да следи проблема на хората, за да бъде той решен. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до 6. Чести спирания на тока в едно варненско село, които влияят на онлайн обучението. Как почитателите на латино-танците остават в ритъм и по време на пандемия? Как се изработват в днешно време истински рицарски доспехи? Среща с ковач-футурист от Русе. Виждате, по темите нещата са сериозни. Жителите на село Близнаци, община Аврен, област Варна, се оплакват, че имат проблеми с ток, променливо напрежение и чести токови удари. Сходен проблем като този в Русе, само че там беше спарното. Има трафопост, но той не работи от години. Хората са внесли подписка в кметството с искане да им оправят нещата. При тях сега е Силвия Русенова. Здравей, Силви! Здравейте от село Близнаци. Селото се намира само на около 17 км от Варна. И да, един от големите проблеми на жителите в Близнаци е проблемите с електричеството.
Тук днес, тази вечер, са събрали много хора. Всички тези хора имат проблеми с електричеството, с тези непрекъснати прекъсвания на тока. От кога обаче започват тези проблеми? Сега ще ни каже кмета на селото, Диан Георгиев. Здравейте! Здравейте и добър вечер! Значи още от преди нова година, проблемите по принцип са от доста отдавна, преди нова година ескалира напрежението. Така... И какво направиха хората? Ами... Направихме една подписка, която се разписаха някъде 40 човека и въведахме в Енерго Север. И веднага отреагираха хората, да, оттам се обадиха, искаха среща и на тая среща присъства главният менеджер на Енерго Север, като ни обещаха, сложиха два измервателни уреда, които ще намерят напрежението. И след 10 дена ще имаме резултат, какви мерки ще вземат. Добре, нека хората тук да кажат и какви проблеми имат все пак с електричеството, с тези спирания на тока, с това ниско напрежение. Как се казвате? Димитър Димитров се казвам. Ами проблемите идват от ниския волтаж, който се подава и горят уреди. Просто лампите, осветителните не светят нормално. Това е главно. Добре, сега ще ви запознаем с един казус, преди да продължим разговора с хората тук. Ние гостувахме на семейство Лукети. Запознайте се с тях. Преди 8 години семейство Лукети се строи къща в село Близнаци. Ползва е предимно през лятото, а от 2 години семейството живее тук постоянно. Тази зима е изключително тревожна, неприятна във връзка с това, че тока спира постоянно, а когато го има, е с много ниско напрежение. Заради частите спирания на тока, Иванка Лукети предвидливо е поставила във всяка стая свещ и кибрит. Отопляваме се предимно на електричество. С климатици имаме и камина, която палим на дърва. И тя е на водна риза. За да я употребиме нея, трябва все пак да имаме някаква помпа. При постоянни аварии тази помпа също не функционира. Синът на Иванка, Стефано, е студент по международно право в университет в Нотингам. В момента, както на много места в света, обучението се провежда онлайн. Това, което притеснява Стефано, е, че токовите удари често прекъсват интернет връзката по време на занаятията, а му предстоят изпити. Някой път не ми пишат отсъствие или ми се скарват професорите, що не съм в клас или що съм се измахнал от клас или каквото заради тези постоянни прекъсване на тока. В началото казаха хубаво, няма проблем, обаче след четвъртия, петия, шестия път те почнаха да не ми вярват. Искаха доказателство, говорих с кмета да поисквам официален документ, че аз не си ги измислям тези неща и че наистина ни спират тока. Така, чухте един от казусите тук в домакинствата в село Близнаци. Тук до мен е Татяна, която пък също има доста проблеми с електричеството заради прекъсването на електричеството, така ли? Така е. Освен това, аз работя като учител и с това дистанционно обучение беше много голям проблем и качеството на преподаване се влоши, защото не може 20 деца да чакат учителката да й дойде тока или пък да почна да работи лаптопа. Два лаптопа са ми изгорели и един рутер, с който имам интернет. Това е много неудобно и няколко пъти спира за секунди. Това е просто ненормално в днешно време тока да ти спира за една минута или една секунда и после пак да имаш ток. Мисля, че тези неща трябва да се отстранят, защото живеем в цивилизовано село, красиво, с много чужденци, в което просто се излагам пред целия свят и това води до лошо качество на работата ни. Благодаря ви. По време на пандемията рязко се е увеличило потреблението на електричество в Близнаци. Това съобщиха от Енергопро. Освен това са се увеличили и заявките за присъединяване на абонати към мрежата тук.
Заедно с това и с понижението на температурите, това е довело до по-голямо потребление на електричеството и естествено до натоварване на мрежата. От дружеството казаха, че е имало два аварирали трафопоста тук. Как са решили проблемите с тези трафопостове и как децата могат да се снабдят с официален документ за това, че са отсъствали от онлайн часовете, точно заради прекъсвания на електричеството. Вижте. Преразпределихме товарите, натоварихме ги равномерно по фази и за сега няма проблеми. Всичко е нормално. Ако се установи, че някъде има проблем, ще вземем съответно мерки. Хората там казват, че има трафопост, който не работи от години. Вярно ли е това и ще бъде ли поправен? Трафопостът не е неработещ. Технически казано, абонатите са съхранени от друго място. Така че не е проблем, че това, че трафопостът външно изглежда, че не работи, че абонатите не са захранени. Но това не е причина за аварийността, която е възникнала по време на през месец декември. Със смущението в електрозахранването по време на онлайн обучението на учениците е необходимо в компанията да бъде поступил сигнал от даден потребител за даден адрес на посочен ден и час на събитието по електроразпределителната мрежа, след което ние ще извършим проверка в нашите системи. При действително потвърдени обстоятелства за прекъсването в посоченото време, изготвен и подписан от нас отговор, който ще получи клиента, би могъл да послужи като официален документ, пред когото е необходимо. И така, ако все пак няма тук подобрение на електричеството, ако не спрат тези аварии, какво ще направят хората тук? Това сега ще ни каже Мариана Маринова. Подготвяме втора жалба, която ще депозираме в Енергопро. Ако и след тази жалба няма резултат, ще минем към граждански искове и ако се налага, ще преминем и към гражданско неподчинение. Ето, чухте на какво са готови всички тези хора, които са тук и не само те. Голяма част от останалите хора тук в селото не успяха да дойдат в този час тук. Всички те са готови на гражданско неподчинение, ако все пак няма подобрение в електричеството. Дано да не се стига до там. Силви, поздрави на хората от екипа ни и благодаря за изчерпателното представяне на проблема и всичките му гледни точки. Вече от няколко дни са възстановени практическите занятия на учениците с професионални профили. В Благоевград, в професионалната гимназия по туризъм и лека промишленост, учениците от различните паралелки са разделени на групи, за да няма голямо струпване и да се спазват всички противоепидемични мерки при провеждането на обучението им. Ирина Николова и операторът Иван Тързиев заснеха как протича практиката по фризьорство. Здравейте, ние в момента прекъсваме заниманията по практика на учениците от 12-ти клас в паралелка фризьорство. Както виждате, те са доста малко в момента заради всички мерки, които са предприети, но от миналата седмица вече са възстановени техните занятия практически. Каква организация е създадена? Ще ни каже директорката Димитрина Иванова. Здравейте, какво е направено с учениците, така че да нямат събиране все пак на големи групи? Значи ние като педагогически съвет решихме да повикаме след заповедта и писмото на министъра за разрешаване на присъствено обучение поне в практическите занятия на учениците. 12-ти и 11-ти клас започнаха да идват в училище, но за да бъде създадена организация за тяхната безопасност, те се разделят на групи, за да можем да осигурим индивидуално работно място на всеки един от тях и спазване на дистанция, освен всички мерки, които се вземат и преди и след това по време на присъствените занятия, като дезинфекция, мерена на температура. За към момента нямаме болни ученици, нямаме и болни колеги. Разпределени са учениците, за тях е важно да присъстват присъствено да провеждат часовете по практика, защото особено на 12-ти клас предстои в юни месец провеждане на държавния квалификационен изпит по теория и практика на специалността, която изучават. Всички ли паралелки, които имат предвидени практически занятия, в момента се провеждат тук на място в училището?
Да, от миналата седмица всички паралелки, 11 и 12 клас. 11 класа техник, технолог, хлеопроизводство и сладкарство. Отново са разделени децата на групи. 12 клас специалност фризьорство и специалност производство на кулинарни изделия и напитки. Предстои ли някаква промяна относно организацията и провеждането на тези практически занятия от следващата седмица, когато има така връщане и на ученици в по-горни класове в училищата? Лично ще има ли някакво промени? Ние имаме насрочен педагогически съвет, на който ще вземем отново решение за присъственото обучение на нашите ученици, но най-вероятно ще го направим като редуване на отделни класове, присъствено в училище, другите класове в къщи. Как се чувстват самите ученици и за тях кой вариант така те предпочитат и е по-добър? Ще ни кажа здравей. За теб лично кой вариант така ти дава повече знания, повече увереност на изпита, на който предстои да се явиш? Присъствено онлайн не е толкова добре за нас, защото по-трудно ни е. Тази специалност фризьорство върху кой работеше, как работеше от вкъщи? Ами повечето по роднини изпращахме на госпожата наши снимки, които сме изработили. Така. Обаче е доста по-лесно. Ми, доста по-лесно. От следващата седмица в училището ще заработи и ресторант, в който ще се провеждат практиките на всички ученици от хранително-вкусовата промишленост. А как се провеждат часовете по физическо? Онлайн. Защото те се провеждат. Учениците от природо-математическата гимназия Екзарх Антим I във Видин спортуват пълноценно дори и от дома си. Макар че няма търпение да влязат пак в новата спортна зала в училището, която е сред най-модерните в България. За сега обаче спазват стриктно указанията на преподавателя по физическо, който е изработил своя програма за работа онлайн. Новата спортна зала сме на природо-математическата гимназия във Видин и ще влезем в час по физическо, но онлайн заради пандемията. Как се случва това, ще разберем от преподавателя Росен Ракаджиев. Има ли отсъстващи някакви проблеми с интернета? За сега не, господине. Не. Всичко е точно, добре. Преди да започнем, съм ви изпратил в чата и задължителен инструктаж за часовете по физическо възпитание онлайн. Може да го видите. В час сме при най-малките в училището 5-ти клас. Доказват, че спортът е възможен не само в салоните. Така, сега започваме с горната част, а именно с главата. Правим 4 кръга в едната посока. Добре, започваме с главата. След това 4 кръга в другата посока. Учениците получават и задача за домашно. Използваме помощното средство. И показвам примерно сморка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Както в присъственото обучение, в електронния час също има посещение. Този път беше директорът. По времето, в което бях си изключила камерата и звука, аз правих с вас някои упражнения. Достави ми удоволствие. Момичета и момчета, поздравления! Когато учителите отговорим в присъствена форма и с електронното обучение така, а то вече не е новост, ни казват в училището. Вече работиме по утвърдени правила и формули, както ние учителите, така и самите деца и много по-лесно се справяме при обучението тази година. В ръководствата на учителите не пише как се преподава онлайн физическо. Налага се да приспособят часовете за работа в домашни условия. Даваме упражнения за координация, упражнения за развитие на различни мускулни групи, т.е. работим за качества, за най-вече за сила, за координация, по-малко за бързина и за ловкост, защото нали, в къщи малко са ограничени условията за бягане, тичане и скачане. Преподавателят е подготвил инструктаж за заниманията от къщи. Задължително проветряване на помещението, където ще се работи в часовете по физическо възпитание в домашни условия, да се обособи един кът за работа далече от стъклени предмети, пак с цел предотвратяване на инциденти. Много е важно в часовете да няма дъвки в устата, бомбони. Дори от дома часовете започват по познатия начин. Първо, когато влезем в самото събрание, се представяме, след това включваме си камерите и микрофоните и започваме да правим загравки. После правим упражнения, примерно той ни дава нещо за домашно, като сморки,
да бавим и така. Не е изобщо трудно. Доста помагат, наистина. Помагат ми да се раздвижа, защото иначе много съм схванат. Във времето, през което учениците са у дома, физическата активност е още по-важна. Децата са абсолютно затворени вкъщи. Много по-обезвижени са и този дълъг период от време на безконтакт и изолираност най-вероятно се отразява на тяхната психика. Учениците нямат търпение часовете им по физическо да са от спортната зала вместо от къщи. Браво и на децата, и на учителя по физическо, и на директорката за това, че толерира провеждането на тези толкова важни двигателни... Прощавайте. Часове по двигателна култура, защото колкото елементарни да изглеждат тези упражнения, пробвайте да ги направите вие и ще видите, че имате страхотен ефект. Сега отиваме във Велико Търново. Мирела Дончева ще ни срещне с три жени, които променят живота на хора с различни професии. Това става с магията на танца и конкретно на латиноритмите. Мирела ще разкаже повече сега. Здравей! Здравейте, уважаеми зрители! Здравей, Мариана! Искам да ти кажа, че съм изключително впечатлена от тези три дами, с които ще ви срещна сега. Вече 10 години те работят заедно на едно място, вдъхновяват хората, възпитават ги в любов към танца и най-важното, повдигат настроението им, карат ги да се чувстват по-добре. Това са Дарина, Иглика и Ваня. И трите са завладяни от магията на танца и то от много години. Но по-важното е, че 10 години работят заедно и развенчават всички митове за това, че съберат ли се много жени на едно място, по-скоро става кавга, отколкото нещо друго. Как вие опровергавате това? За 10 години ние имахме както вълнуващи и забавни моменти, така и много трудни ситуации, през които преминахме. Но всичко това ни накара да открием най-доброто в себе си, да го съчетаем по един вълшебен начин и то да се превърне в едно здраво тяло. Така че сега сме още по-вдъхновени и силни и готови за нови предизвикателства. Виждате ги колко са красиви, колко са лъчезарни. Кажете ни как вдъхновявате хората, колко съдби променихте за тези 10 години, колко хора накарахте да повярват в това, че могат да се отпуснат, спокойно да танцуват, да заобичат латино музиката. Радваме се, че можем да ви посрещнем тук в нашия втори дом. Нашата зала всъщност е мястото, в което ние с огромно желание идваме ежедневно години наред. Тя е нашия втори дом, в който ние не правим битовите неща, които правим в къща ежедневно. Не чистим, не перем, не готвим, не чичаме след децата. И точно заради това ние идваме тук красиви. Всеки ден с усмивки. Тук е нашето място, в което ние искаме да вдъхновим хората. При нас идват от малки до големи и това е голямо предизвикателство, защото тези хора ни се доверяват. И това да отвориш света на танците за едно дете е безценно. Още повече и доверието на възрастните хора, едни успели, работещи в различни сфери, хора да престъпят прага на залата, решени да опитат нещо ново е безценно. И точно с двама такива души, мъж и жена от Велико Търново, които вече 7-8 години са отдадени на латино танците, се срещнахме и ние. Вижте как те са променили техния живот. Йордан Бачваров е финансов контролер, а Маргарита Вакова – библиотекар в училище. Общото между тях е страстта им към латино танците, която откриват преди няколко години, а тя променя живота им. Танците влязоха в живота ми точно преди 7 години. Точно преди 7 години, просто съвсем ненадейно, както се случват всички хубави неща. Постепенно те превзеха сърцето ми. Ами носят ми много повече свобода, много повече енергия. Карат ме да се чувствам по-щастлива и по-уравновесена. И забелязвам, че с голяма част от хората е така. Двамата разказват, че в залата се събират хора на различна възраст, с различни професии и интереси, които обаче заедно стават по-уверени в себе си. Освен, че ни събират с интересни хора, които искат да живеят активно по някакъв начин,
ни превръщат и в по-добри хора. Ставаме по-отворени, по-контактни. Връщаме се към онази детска склонност да се наслаждаваме на живота. Забравяш абсолютно всичко. Ако да, денят ти е бил натоварен, си имал куп задачи на работа, отиваш в залата, танцуваш и забравяш за абсолютно всичко. Мирела, танцовите занимания безспорно имат изключителен ефект и върху настроението, и върху фигурата. Но как се провеждат тези занимания в условията на пандемия? Дали се спазват противоепидемичните мерки? Затворени са към този момент все още залите за танци, но пък разбира се това нещо много липсва на хората, които се занимават и са отдали живота си на това. Кажете ни, сега се заговори за това, че в началото на месеца има възможност да отворите. Готови ли сте при спазване на всички противоепидемични мерки отново да се върнете? Хората да се върнат тук. Да, разбира се, с най-голямо удоволствие чакаме хубавата новина, че всички ще можем да се върнем тук. Надяваме се наистина това да се случи и ние имаме готовност още в началото, в първите дни на отварянето, да се върнем тук и да посрещнем хората, разбира се, при спазване на всички мерки. Поглеждаме философски на всичко това, което се случва и на тази почивка, която ни се даде. Използвахме ние, за да се рестартираме, за да си починем. И направихте едно много хубаво онлайн парти, с което зарадвахте всички хора, които са любители на танците. Да, за нас беше голямо предизвикателство. Първото ни такова събитие. Странното беше, че за 10-та година, празнувайки рождения ден, ни се наложи да бъдем нови и различни. Сега, да си представим, че сега вашия рожден ден и понеже сме в зала за танци, макар и сами, предлагам да изтанцуваме нещо, защото трябва да ви кажа, че на мен така ми е голяма мечта да се занимавам с танци, но не съм я реализирала до този момент. Така че може би вие ще ми покажете и няколко стъпки. Уважаеми зрители, Мариана, предлагам, ако и на вас ви е интересно, да се включите в това. Добре. Какво ще ни покажеш сега, докато подготвяме мост? Ще се опитаме съвсем набързо да те научим на основните стъпки на бачата. Добре. Може нещо да тактуваме заедно? Да, ще броим заедно. Раз, два, три, четири, пет, шест, седем, осем. Заедно. Добре. Готови. Четири и пет, шест. Начало. Раз, два, три, не е толкова трудно, между другото, или само в началото така ми се струва? Лесно е, изключително лесно и приятно, така че всеки, който все още не сте отдал на това предизвикателство, може да се включи. Страхотно се справите. Сега, аз предлагам да изляза от кадър и да завършим това пряко включване с тези невероятни дами, за да може да им се насладите в пълния им блясък. Бачата е един много страстен танц, който се играе по двойки, обаче така, че трябва да си намерите кавалер или дама, съответно. България в 60 минути продължава след малко. Останете с нас. Отново сме заедно и продължаваме с една любопитна среща на живо. С една машинистка, която се казва Виолета. И локомотива, който носи нейното име. Включваме Димитър Димитров и оператора Виолин Палейков. Здравейте, колеги! Здравейте! Намирам се на гара Тодор Каблешков, но не чакам влака. Влака е тук, това е интермодалният терминал, от който всеки един товар, всяка една стока, всъщност сменя своя транспорт. И от шосето се прехвърля на релси, за да може да пътува по своето направление и по-сигурно, и по-безопасно, и по-екологично. Тук се намира и този дизелов локомотив, който се казва Виолета. Името не е избрано случайно. Не е избрано случайно, защото това е локомотива, който управлява, може би, единствената жена машинист в момента. Тя се казва Виолета Кавърджиева. Сега ще се кача на нейното работно място. Където вече виждаме оператора. Вече сме тук. Здравей! Здравей, Виолета! Здравейте! Това е твоето работно място. Да. Как се чувстваш ти тук?
Изключително комфортно и много добре. От кога работиш тази работа? От кога ти си локомотивен машинист? 20 години вече. През това време колко километри, колко релси всъщност си извървял? Не мога да ги сметна и не съм си и поставила за цел да ги смятам. Много. Как стана така, че локомотива да носи твоето име, вие да бъдете адашки и да пътувате заедно? Значи, локомотива да бъде кръстен на мое име е изцяло по вина, така да се кажем, на нашия изпълнителен директор, госпожа Калина Кискинова. Нейно бе решението и една огромна изненада за мен. Много, много съм щастлива. Има ли романтика, има ли за една жена нещо в тази професия, което да е, да е по-специално? По-специално не смятам, че за жена или за мъж. Просто самата професия е изпълвата. От сърце работиш. Просто е... Не мога да го опиша. Детска мечта ли ти е като малка? Искала ли си да станеш машинист? Значи като малка не съм искала да бъда машинист. Просто с течение на времето така се случиха нещата, че случайно преминавайки през Централна гара Пловдив, просто се обърнах и мина влак. И оттам вече си поставих за цел дали мога да бъда, дали мога да почна, дали изобщо това може да се случи и просто се случи. При теб се е случило. Да. Сега пътуваш ли много? Не, за сега не пътувам много. Предимно работа на терминала, маневрена дейност. Но пак съм машинист, дори в маневрата, пак. Това е един локомотив, който има много дълга история. Почти 40 годишна ми разказа в предварителния ни разговор. А сега как се движи той? Какво правиш ти с него? Значи с него се извършва маневра на територията на интермодалния терминал и гара Тодор Каплешков. Композиране и разкомпозиране на влакове. Идващи, заминаващи, маневрена дейност. Изкушавам се да те попитам, колко вагона най-много можеш да караш, да теглиш с този локомотив? Това е много относително. Има си технически таблици, които са упоменати според меродавния наклон и тонажа, с който може да се извършва маневри, да се кара влак. Всички локомотиви ли можеш да управляваш? Да. С малки изключения, но да. А как се е научила? Нали, как се е научила да стане машинист? В експлоатация, в Пимкрел, всичко. Как се научи на това? Как стана всъщност машинист, който може и умее да прави това? Значи машинист станах... Това са... Не съм станала сама. Не съм се научила сама, значи това е изключително много помощ от бивши и настоящи колеги. Помогнали са ми. Не съм станала сама, не съм това. Това, което съм в момента, е труд на много хора. Това са много хора. За целия си стаж всеки ми е помогнал с нещо, всеки съм научила нещо. Благодаря ви, благодаря ви. Това беше Виолета Кавърджиева, машинист, който наистина продължава да работи тази работа с удоволствие. Ние ви пожелаваме всичко да ви върви по релси и винаги да виждате светлина в тунела. Мариана. Хубави пожелания, Митко. Благодаря ти за тази среща. А преди 8 години един русенец зарязва работата си на счетоводител, за да стане майстор по металопластика и студено коване. При това самоук. Счука той извайва от желязното реални и фантастични образи и предмети и аксесуари. Сред любимите му са рицарските доспехи. И за него сега разказва Роман Сушков. Здравейте, сега ще ви срещна с един изключително интересен творец. Аз не знаех, че той е тук в Русе. Взряне назад в миналото или напред в бъдещето. Ето, аз съм до един самурайски воин. Тези доспехи са от 16 век. А оттатък пък е хищникът, който е гледал този ужасяващ филм. Ще се сети за какво става дума и двамата. Не искам да ги срещам в действителността. Ивайло Енев. Питам ви веднага, как преди 8 години икономиста-счетоводител се отказа от работата и професията си, за да се посвети на това? Здравейте. Всичко започна от голям ентусиазъм. Харесване на тези неща и голям интерес към тях. Започнах да ги изучавам как се изработват и така постепенно постигнах това ниво. Който се интересува, намира начин как да стане. Цялата информация, всичко съм
намерил от интернет. Това е автентичен самурайски костюм, доспехи, които са от 16 век. Схемата, кройката, всичко съм го взел от японски сайтове. Начинът на изработка, начинът на свързване на самите детайли. Самия костюм е изработен от метал. Няма пластмаса. Това, което виждате, бронята е ламарина, която е боядисана. Свързана е с метални нитове и с нишки, с шнурове. Така както са ги правили. Рицарските доспехи тежат според модела, според големината. Доспехите на всеки човек се правят индивидуално, както се шие, примерно, костюм за човек. Има ли интерес към тези неща? Да, има. В днешното съвремие, в днешната дигитална епоха, има интерес към тези неща. Ами да надзърнем и в работилницата, там където се случват нещата, да ни покажете от началото до края как се работи. Така, показвам как се изработва късно римски шлем. Всичко започва от правене на кройка от картон. Като се направи подходящата кройка, се налага върху листа ламарина и се изрязват парчетата. И от тях вече започва да се кове и да се изработват частите, които се сглобяват с метални нитове. Освен познание за технологията, се изискват и инструменти. Какво държите? Сега, тук в момента държа приспособления, които са ми нужни за коването, за оформяне на ламарината. Под различни агли, с различни извивки. Като тези приспособления няма откъде да ги намеря. Просто съм си ги направил. Изработката на тази ризница, която се води пръстенчова, плетена ризница, примерно. Тя се започва от тази тел. Се правят халки и от халките почват да се плете плетка. Колко време отне тази ризница? На мен ми отне 3 месеца близо. Правя различни видови животни, птици, коне, също и големи паяци, няколко вида дракони съм правил. Благодаря за гостоприемството. Оставяме господин Ивайло Енев да върши нелеката си работа, защото наистина се иска много здрава ръка и много сила, за да упражнява професията на един модерен ковач, на един ковач-футурист. Аз ви пожелавам добра седмица. А кога отварят евентуално моловете и фитнесите, ще видите в посвета и у нас. След секунди.